Здравейте! Вие сте с рубриката на Университет за деца Купите и смело, в която младежите задават въпроси към професионалисти от различни сфери. Всеки се стреми към професията, която носи удовлетворение, да бъде предизвикателство и да носи удовлетворен доход. Но коя е пресечната точка между детските ни мечти и бъдещата ни реализация? Ще успее ли всеки от нас да намери призванието си? Добре дошли в нашето импровизирано студио. Днес при мен е Олег Каменщик. Един истински професионалист и много интересен и забавен човек, с разностранни познания и много опит. Аз съм Руси Шишманов. Ученик съм от 11-ти клас в Националната природна математическа гимназия с профил физика. Много обичам математиката и физиката, обичам и роботиката, която е една интердисциплинарна наука. От много години посещавам летните академии и курсовете на университет за деца. Няма да крия от вас, че с Олег се познаваме. И мога да кажа, че той е един страстен любител на науката и на експеримента. Ентусиаст с дълбоки познания, с бърз ум и уникални нестандартни идеи. Човек, за когото изразът това няма да стане, не съществува. Здравей, Олег! Здравей, Рузи! Добре, че ме покани. За мен е удоволствие да те вия. Едно. Ще ми позволиш да продължим разговора с си на ти? Да, разбира се. Благодаря. Малко информация за моя гост и неговата предистория. Професионалната линия, която Олег следва като работник в развойната и изследователска дейност, има предистория, за която ще поговорим по-детално в интервюто. Говорейки за него самия, той идва в България през 2007 година. От Молдова, когато едва на 14 години, средното си специално образование завършва в Софийската духовна семинария, където придобива силните идеологически и дисциплинарни качества, след което влиза в математическия факултет на Софийския университет в специалност по компютърни науки, променяйки вектора от изцяло комунитарното си развитие. През втората година обследването му, както той сам споменава, по абсолютно неочаквано, но безумно важно за него стечение на обстоятелствата, става стажант в Института по ядрени изследвания и ядрена енергетика. А след това решава, че иска да се пробва да разработва и работи по собствените си идеи, в което в крайна сметка да го довежда в днешното ни интервю. Днес ще говорим за инженерството в цялото му многоличие. Инженерите специалности са много. Може да сте корабен инженер, компютърен инженер, машинен инженер, инженер-химик, строителен инженер, електроинженер. Има всякакви разновидности. Скъпи зрители и служатели, ние ще започваме нашето интервю. Ще се радвам да чуя и да задам вашите въпроси към Олег. Така че питайте смело всичко, което ви интересува или ви тревожи относно своя кариерен път. Олег, ще ти задам първият въпрос. Готов съм. Какво точно значи да си R&D разработчик? Този термин до някъде е смукан от пръста, поради причината, че реално много е сложно да се опише с нещо консистентно това, което най-често на мен и на екипа, с който работим, се налага да правим. R&D разработчик означава ти смело да се опитваш да решаваш задачи, за които дори идеи си нямаш точно в момента, защото няма точна специализация. Какво значи това? Обикновено проектите, с които ние работим, са буквално на фаза идея, т.е. нечия мисъл, не на някой конкретен човек, на някаква компания, която мисъл тепърва трябва да бъде кондензирана в нещо, което е по-осезаемо и да се изработи като процес. След това процеса на изработка на което трябва да се изработва и чак тогава ние вече разбираме какви компетентности ние трябва да имаме като екип, за да можем да направим този проект. Съответно, общо взето бих описал R&D дейността с това, че предполагаш, учиш се и правиш. Тези три стъпки горе-долу описват R&D дейността. Разбира се, както повечето инженери специалности, ти винаги имаш подводни камъни, то винаги там, как ти не очакваш и винаги трябва да си готов към това, че днес ще трябва да почнеш да учиш всичко от нулата и това да не те плаши. Т.е. да се наслаждаваш на своето незнание. Така може да също да го описам. Всеки ден се наслаждава на него. Какви умения точно си изискват да бъдеш един R&D разработчик? Преди всичко, може би да премахнеш този социален филтър, който аз поне съм го имал също и го забелязах в адски много мои близки, познати и въобще хора, които срещам, а именно да се страхуваш да грешиш. Някак си на нас не се насажда идеята, че ти трябва да приемаш само правилни решения, твоите решения трябва да бъдат някакво снисхождение отгоре и така нататък.
Това не е вярно. Трябва първо да не се страхуваш да грешиш, защото като R&D разработчик ти трябва да нямаш време реално обикновено, за да обмислиш дълбоко нещата и тяхната философия. Единственото време, което имаш, тук и сега да почнеш да опитваш. Защото генерално R&D дейността е свързана с това, че прожителя на идеята или източника на идеята иска много бързо да я тества. Тоест той иска буквално в рамките на 1-2 месеца или 2 седмици да може да пипне и да види това, което преди малко му е било в главата. И съответно, ако се страхуваш от незнанието и това, че аз може би не съм готов към това, ти имаш тази вътрешна тревожност да пристъпиш към бързото обучение и бързото пробване. Така че може би най-важното е да си готов бързо тук и сега да се обучаваш и да не се страхуваш да експериментираш и да правиш грешки. Те са неизбежни, абсолютно са неизбежни. Не е възможно да се прави сложен процес без грешки. Аз съм доста наясно с грешките, всеки ден поне по 10. Как би описал професията си на един единствокласник? Може би мечтана професия. Генерално защо? Защото всеки ден е нов ден. Реално ние почти нямаме два еднакви работни дни. Тоест много рядко не се получава да имаме някаква сравнително монотонна работа. Още повече работният ден е до такава степен готин, че ти можеш да започнеш с една дейност сутринта, а в крайна работа не да почнеш с кой различна по друга поста. Така че нещо като игра за възрастни, така по-скоро би го описал, когато непрекъснато просто я играеш и непрекъснато се опитваш да бъдеш така вдъхновен от това, което правиш. Разбира се, тук трябва да отворя една скоба, както всяка една работа, 95% от тази работа е абсолютно скука и ужасна най-често, но заради тези останали 5%, с които цялата игра се играе. И още ето е работа, в която ти сутринта решаваш какво днес, каква форма ти днес придобиваш. Ясно. Въпреки че няма еднакви дни, които могат да бъдат стандартизирани, моля ми кажеш горе-долу какво представя един твой ден? Някои общи стъпки в него или такива няма? Има, разбира се. Преди всичко ние не сме сферични коне в вакуум. Ние взаимодействаме с общество, ние взаимодействаме с наши клиенти, ние взаимодействаме с много други екипи, които имат ноу-хау, които могат да ви дадат някакво знание, могат да ви дадат чрез взаимодействие с тях, могат да ви дадат някакъв техен опит и така нататък. Така че най-често деня започва именно с комуникация. Тоест, без тази комуникация, без постоянно поддържане на този поток от информация, самата работа вече спира да бъде възможна. Определете се вече знаковите задачи за деня. Тоест, ако задачата е днес да бъде проектирано нещо физическо, след това се проектира, моделира и така нататък, ако говоря вече за конкретен ден. Но, например, това физическо ще му отнеме време да бъде начатано на принтер. През това време ти за малко може да станеш, например, софтуерен разработчик. Докато да се печата, ти да пишеш малко код. Докато кода се готви или се компилира, ти да решиш, че искаш да видиш как ще бъде цялостната визия на дизайна. Тоест, общо взето, буквално в рамките на деня можеш да смениш поне две професии. Разбира се, тук е големият проблем на подобната дейност, че тя почти никога не произвежда финален продукт, защото ако тази дейност би свърнал от професионалист, тя би отнела повече време, но тя била значително по-качествено направена. Но пък ние даваме другите предимства. Но един стандартен ден е започваш като, може би, някакъв менеджер, който от мен е там имейли, а ви включваш просто като човек, който рисува скици. Звучи като наистина интересна работа, като наистина работа мечта. А ти как ще знаеш R&D разработчик? Кога го реши? Каква точно е твоята история? Истината е, че обикновено също това е един много друг интересен мит, че който витая между нас, че ние почти всички си избираме професии. Лично аз, ако бъда абсолютно честен, моята професия не съм избрал, тя просто се случи, така да се каже. Какво означава това? Означава, че реално ние, поне ако говоря за себе си, аз не можех дори да предполагам какви знания аз ще обладам след година. Аз също дори не мога да предполагам какви знания ще обладам утре. По тази причина, понеже знанията и още разбирането за света и за интеракцията със света се разширява, съответно интересите се разширяват, съответно желанията да растеш се разширяват, те се променят, нали? Хоризонта се измества.
Затова не бих казал, че има някаква конкретна линия, която е довела тази дейност и не съм сигурен, не бих могъл да кажа, че след 2 месеца ще върши точно същата дейност, не се знае, може би да ще разстава приветствам. Но общото това е идеята, т.е. за да разбереш какво ти харесва и какво умееш, което си добър, трябва да го пробваш. Конкретно, какво ме е довело до тук, ако не съм честен, едно мое ужасно качество, за което адски много хора ми се караха, започвайки от моите родители, почвайки с моите приятели. Аз първо, че и постоянно имам някакъв такъв преповърхностен интерес от адски много неща, които някакво между си не са свързани въобще. Това е на ръка и имам тенденцията да не си приключвам проектите, които съм започвал. Напълно го знам. Да, т.е. за мен беше интересно тази част бъдичко да скупим нещо, да видим, че работи, да кажем, че наистина работи и нали, до тук сме. Вследствие, съвсем случайно го забелязахме, че всъщност хората около нас, хората, с които комуникирам, ще се отчава около нас, нали, се оказва, че има нужда точно от такива хора. Тоест, хора с идеи или екипи с идеи, които не искат да се хабят времето тук сега, да опитват да ги правят изпипано и така нататък, те искат да видят бърз резултат, дали въобще подобна технология или подобен процес или подобна логика би работила. И те искат много бързо да я тестват, без да я завършат като финален продукт, да кажем. И тук всъщност моите прекрасни умения, които никога не довършват проекти, искат всичко да пипнат по-малко, нали, да кажат към нищо. И това се оформи именно като се оказа, че съм наричал R&D дейност. Ето, на място на което се набира. Звучи прекрасно. Аз притежавам да я умея. Да, какво ще си бъдеш? Каква точно е твоята история? Историята ми, ти може би ти си споменал в началото, аз идвам от Молдова, тогава съм на 14, влизам в Софийска духовна семинария. Изначално моят интерес до 7 клас е бил чисто хуманитарен, обожавах да чета билетристика и те могат да бъдат весели неща, история, философия. Нещо подобно съм очаквал от семинарията, разбира се, тя значително повече ми дава. Чисто като културно образование, като дисциплина и така нататък. Но в един момент се запознавам с няколко вече днес мои много близки приятели, които учат математически. Те ми разказват неща, които аз просто тогава дори аз не успявах да си ги обясня. Тоест, например, ако си спомня, като бях на 16, аз имах много грешни изводи за физическия свят. Тоест, аз имах някаква повърхност на образование в физиката и математиката, но те са били ние достатъчно, за да си обясня детайлите. Един мой близък приятел Велико Дончев, страхотен математик, той ми показва просто няколко такива математически закачки, които мен ме накараха да се замисля много дълго време, дали въобще каква е субстанцията на математиката генерално. И съответно, побуди ми интереса и аз реших да се пробвам тази математическия. Влязах и в математическия, първите, може би, 3 месеца, аз бях следващ в друга държава, на която не знам езика. Тоест, аз съм ходил редовно на лекции, на всички лекции съм се опитвал да слушам и да записвам, но реално аз нищо не обявах. Абсолютно. Тоест, абсолютно кривата нула. И това може би показва и моето кредо в всичко това. Но с достатъчно продължително наблягане, учене, непрекъснато репетиране на всичките тези математически, трябва да кажа, умения. В един момент, може би втори семестър, имаше така проблясък в тъмния тунел, когато изведнъж четейки лекциите, аз започнах да разбирам този език, нали? Който генерално въобще променя настройката на ума, дори когато ти отиваш до магазина, ти можеш да играеш с математически задачки в главата си. Разбира се, с всичките перипетии и трудности, това почва да зъмта ме заблича. Случайно, чрез някакви контакти, чрез някакви форуми, попадам в странската програма на Ядрения институт, където пък ми била да се занимавам буквално с едно от най-яките неща по програмирането, с симулациите математическите. Там веднага мога да започвам да използвам своите много прешните знания от университета, т.е. буквално това, което съм учил преди един семестър, мога директно да го прилагам, което просто ми не затвърдява знанието, второ, че аз виждам как математиката работи, как моите усилия, защото аз месец наред първо минах учебниците от училище, после нали, наново започнах да разбирам какво е там. Знам, система от Тюрин, нещо за мен, това беше тогава изненада, че го получи от две. И
че ти тук и сега, това, което преди един семестър ти преподаваха лекторите, можеш просто да го използваш, първо, и второ да видиш негови резултати. Тоест, в програмирането, поне това ми е фаза, която аз съм започнал, и в въобще математическите абстракции ти получаваш бърз резултат, сравнително бърз резултат. Тоест, ти прилагаш някаква форма, прилагаш някакъв метод, и ти тук и сега можеш да видиш какво представлява този метод, какво той ти дава. А най-якото на математиката, че ти с, може би, една и съща форма, може да опишеш пак няколко процеса, които между си въобще нямат някаква връзка на пръв поглед. Тоест, всичко е контраинтуитивно. Ти винаги имаш загадка, която ти трябва да разгадаваш. Винаги. Понеже все пак до голяма степен този бекграунд е научен, оттам почна да се интересувам повече от наука, т.е. въобще от какво е научното знание, какво е четене на научни статии, как се прави наука, защото ние адски такива странни представи за учените и как те изследват неща, нали? И още за науката като цяло. Това безумно ме зареби и пак, може би той е било случайно изчакване, да пробвам да реализирам една от първите си идеи, ние, с който, която ни създаде екипа, с който работя в момента, е да създадем устройство, което се защитва на ръката като гривна, което да приведе жестов език на глухите. В каждата към устройството сме направили, но то до сега се е недоработено. Както казах, имам тази тенденция да недоработим неща и може би някакво светло бъдеще ни някакво ще го завършим и този проект. Ще се радвам да го видя завършен. Звучи от наистина много готин проект. А какъв е най-големият урок, така да го кажем, който си научил до сега? Нещо ценно, което е било много важно. Те са няколко неща, които дори бих искал да поразмишляват и учениците днес, които те първо им предстои да определят своята професия. Първото, няма начин да разберете нещо, докато не опитате. Тези първи години в вашия университет, вашите първи години в университета и въобще сегашните години, е точния момент, и аз съм, може би случайно, но аз успях да го използвам, е да пробвате неща. Не се страхувайте да сменете сфери на дейност. Сфери на знания. Просто пробвайте, защото изначално аз бях твърд хуманитарист, но след като вече влязох в математическия, аз казвам въобще да разделям хуманитарни и реални науки. Но просто опитвайте. Само с опитване реално можете да разберете дали това е ваше или не е ваше. И докато не намерите вашето, не спирате да опитвате и не се страхувате от това да се провалите. Провалите са естествени и ако няма провали, това говори лошо за вас. Защо? Защото ако няма провал, значи ви нещо не правите. Вие стоите на едно. Това до някъде се поражда от илюзията, че хората около вас всичко правят много лесно и то не се получава. Това не е вярно. Никога не е вярно. Вие просто не виждате техните усилия вкъщи. Затова просто опитвайте просто всяко нещо, което ви скимва като идея или може би опитност, която да придобиете, директно почвайте и опитвайте. За да може максимално кратък срок да имате максимално много опит в това, какво ви харесва и какво не ви харесва. И трябва да това ще се синтезира в нещо конкретно, което ще сте вие. Защото не забравяйте, че живота на възрастните има една такава характерна черта, че вие всеки ден, доста преклонна възраст, че трябва да вършите едно и също нещо. И ако това нещо не ви харесва, това води до много сериозни последици. Не е защото това нещо да бъде социално адски велико. Например, аз имам близък приятел, чието траст е буквално неговата е да пече хляб. Не го интересува нищо друго, не го интересуват ракети до Марс. Това всичко е просто за него е бледен. Не го интересува неговия хляб е да е този, който той влага цялото си майсторство. Във всички останали професии по същия начин. Няма значение каква професията, ако носи удовлетворение, тя се струва да се прави. Това е много. Като казваш така, че всяка една професия трябва да носи удовлетворение, защото наистина ти ще посветиш живота си, така го кажем, на това, което като си бреш каква професия, ще посветиш живота си на това, което харесваш. Какви удовлетворения ти носи работата на теб? Нали? Какво ти кара да избереш точно нея, да се видиш напред? Преди всичко е новото. Това от една страна доста често ме плаши, ако бъде абсолютно честен, когато особено това касае някакъв грандиозен проект, който голяма част от отговорността пада върху мене, а особеността е там, че цялата отговорност пада върху мене, в същия момент резултата на тази дейност е непредсказуем. И аз по някаква форма трябва да подсигуря предсказуемостта, да не предсказуем нещо. И в момента, в който това стане,
това е нещо като скок с парашут, защото вие буквално скачате в някаква бездна и не сте сигурен дали парашута ще се отвори. Разбира се, не винаги парашута се отваря. Тоест, както казвам, се страхувате да грешите, това е нормално и ако не грешите лошо. Преживявал съм и фейлове, то доста сериозни фейлове, но въпреки това непрекъснато продължавам да се опитвам да скачам този парашут. И разбира се, момента, в който нещата проработят. Тоест, момента, в който след месец работа, след например, стотици експерименти, към 3 часа през нощта, когато вие сте просто вече отчаяни, не искате да живеете, не се задавате въпроса защо там, аз все още тук отделям. И изведнъж това проработи, буквално ви зарежда себе, че вие създавате, буквално себе, че вие сте творец, който създава живот. Това е абсолютно нали, някаква грозна лампичка мига нали, за обикновения човек, но за вас, за тази лампичка, стои някаква грандиозна система. Разбира се, тя е грандиозна само за вас. Това е доста познато чувство. Да, мисля, за всеки е доста познато. Момчи, наистина са доста важни да седнат. На кои лично се възхищаваш ти? Смисъл, кого би дал за пример? Кой ти е, кой така да го кажем, това съм напред, като кой си мечтал да станеш, като си бил малък? Това е, може би, една моя социална черпатост, че аз нямам такава нещо, ако не бъдем честно. И честно казано, не съм съвсем съгласен с идеята, че ни трябва да имаме такива личности. Поради простата причина, че като по-малък, аз съм се ориентирал, т.е. съм се възхищавал по-скоро на творението, което създаваха тези личности, когато започнах да го съзнавам, разбира се. Разумът при мен е доста късничко. Но самото възхищение на личността измества центъра, според мен. В крайна сметка личността, ако вземем чисто исторически, някакво научно откритие, личността в крайна сметка е само средство за идеята, която тя носи. И ако ние се съсредоточаваме върху личността, ние се опитваме да бъдем като личност, а не да постигаме същите идеи. Поне това е пак сигурно мое мнение. И в един момент, когато може би ще започнете и да бъдете вашата професионална дейност, вие ще видите, че личност, на която вие сте се възхищавали, може би пожелаваме да достигнете нейното ниво, вие ще разберете, че то не е нищо особено. Всъщност идеята, за която се е борил човека, идеята, за която е работил човека, е многократно по-голяма и по-възхитителна от самия човек. Защото в момента, в който ви стигнете това ниво, вие ще видите, че подобните на вашите идоли са обикновени хора и вие сте просто обикновен човек със своите слабости и своите намеси и неща и така нататък. Разбира се, като по-малък съм имал някакви там благолепни нали, идеи за хора, които аз за мен са били непостижими тогава, аз никога не си мисля, че ще мога да комуникирам с тях. Вследствие, преди се отличаваш, че ме докарвам до комуникация с тези хора, да скат обикновени смъртни хора, които живеят обикновен живот, които са били като мен учениците, са също притеснителни, те също се съмняват в своите мисли, т.е. тази монолитна структура, която се представя около тях, почва да се разрушава. И тогава остава само идея. Затова бих препоръчал на всички да се възхищавате от идеи. Не се възхищавате от хора. Хората са само средства. Защото ако се възхищавате от хората, ви забравяте за идеята, за която се говори. А като казваме за идеи, си говорихме за как сетването на лампичката за нас не е нещо доста грандиозно и сложно, за другите нещо простичко. Защо гениалните идеи всъщност са най-простите идеи? И защо е ненужен гениален ум, така да кажем, за да види тази простота? Това е пак страхотен въпрос между другото, но мисля, че и тук имаме малко така една тънко се заблуждение. Защото най-често, когато ние говорим за някаква идея, например да вземем нещо просто най-мейнстрим, което всеки трябва да го знае. Теорията на Айнщайн. В крайна сметка, ако кажем някакво за теорията на Айнщайн, всеки сеща за лицето на Айнщайн и за логичната формула е равно на mc квадрат. Обаче, формулата е равно на mc квадрат, която буквално обяснява много голяма част от нашата вселена и както ще всъщност ние сме се заблуждавали, мислейки, че масата не е енергия и така нататък. Зад тази формула стоят години на труд на физици и математици преди Айнщайн. След това стоят 12 години постоянно, т.е. представете си, Айнщайн 12 години всеки ден е работил по теорията на относителността. Тоест, в
крайна сметка за тази лаконично нещо стоят 12 години работа на Айнщайн и още 10 години работа на хора преди него. И тази лаконична идея, тя не е признак само на гениално. Тя е признак и на титанично усилие. Да имаш усетчивостта 12 години да се опитваш да свържеш тези три букви, те да свържат нещо толкова скромно, дали и лаконично, а зад които стои огромна математика и адски много сметки, крайна сметка, е необходимо търпение и адски много работа. Много често, когато хората говорят за идеи, говорят за образование, те говорят само за това да вярваш своите идеи, да мислиш за своите идеи, да си позитивен. Малко ще ви разочарова, не създавайте иллюзии, бъдете обективни за своите идеи. Те няма да останат от първия път и ви уверявам, че няма да останат от втория път. Ако останат от втория път, буквално голям успех. Имайте търпението да постигнете вашите идеи и да правите това, което ви харесва. Защото не дейте да се разочаровате след първия провал и след това, но то не стана, значи аз не ставам на това. Това не е вярно. Просто не си опитал също много пъти. Но това е още ведно. Тоест, това може би не е само гениално. Комбинация от ум, който непрекъснато се е трудно, за да постигне тази лаконична идея. И за тази лаконична идея стои абсолютно грозно животно, което е и историческо, и математическо. Много родители в днешно време и в прилага този метод, че има някаква фикс идея за това какво да стане децата и така да кажем ги насилват да бъдат това. Всъщност, има ли правилен път, който младите хора да следват, за да станат, така да го наречем, успешни или удовлетворени в своята работа? Пак това ще е само лично мое мнение. Аз смятам, че правилен път не съществува. За мое щастие, моите родители са направили една страхотна стъпка. Те първо обсъждаха с мен дали това, което аз искам да предприемам, и второ не съм забранявали това, което аз искам тук и сега. Тоест, аз съм поискал да се пусна в авантюрата и да уча в България. Те казаха окей, но ти ще направиш това и това. Само. Аз реших след това да рисковам и да вляза в математическия факултет. Казах окей, това е твой избор. Тоест, в крайна сметка, заради това, че аз имах първо свободата да опитвам неща и свободата да се провалям, без да ми казва никой, ало, те са получили нещо. И свободата да избирам, да пробвам. Аз намерих това, което първо ме задоволява като професия, говоряки от материална гледна точка, защото тук много хора им остава в главата, мисълта, че професионалист е този, който е завършил 3 университета, има 20 дипломи за тази специалност. Не. В крайна сметка, ако говорим така даже малко може би цинични, специалистът е този, за чиято работа плащат пари. Ако за твоя труд се плащат пари, ти си специалист. До тук. Няма ни повече, ни по-малко. Тук работи същата идея. Поне когато бях по-малък, аз просто исках да опитам. Там, като не се чувствам комфортно, сменям. Разбира се, това не винаги харесва на моите родители. Те все още бяха с идеята, че ти е смешна работа, ти оставаш на нея цял живот, растеш кариерно. Аз не искам да расте кариерно. Нали, за това съм аранди, нали? В крайна сметка това е. По-скоро, според мен, най-добрият съвет е да се опитват неща. Просто да се опитват неща. Няма правилен път. Просто той не съществува. Утре света вече не е този, който е днес. И няма да е този. Той се изменя всеки ден, всеки час, всяка секунда. Погубил сега въпрос. Има ли случаи, в които си губил мотивация? Ако да, как си се надъхвал отново? Това е друго нещо, което втората ми социална чепатост, аз не вярвам в мотивацията. Имаше много готино изказване. Случвало ли се да се напикаете, казвайки, че не сте имали мотивация да отидете до туалета? Не ми се е случвало. Ако нямате мотивация днес да работите, работите без мотивация. Общо взето. До някъде бих казал, че това ми е привито от моята баба, която още като малък ме учеше да получавам удоволствие от всичко, което правя. Дори да е най-обратно, например, аз безумно мразя, може би до ден днешна мразя да ми е чини буквално минатите на времето. Но някакси баба ми е научава на това, че имам търпението да харесвам произволна дейност, която правя. Буквално намирам готиното нещо от всичко, което правя. Липсата на мотивация е по-скоро признак на нещо друго. Може би сте изморени. Може би трябва да смените гледната точка. Може би просто трябва да се разходите. Но аз поне лично, аз не вярвам, че нещо трябва да те мотивира да го направиш. Именно в този контекст, нали, че съм много натъхан и сега ще покоря целия свят, аз поне не съм усетил в себе си такъв вид мотивация, никой не съм я усещал.
просто има неща, които ме харесват, се опитвам да ги правя. Ако те не се получат, аз се опитвам да не се получат. Ако не се получат съвсем, ще откажа за малко, но може пак още да ще пробвам за всеки случай, защото не се знае. Да. Въпрос не е. Има ли никой да си помързелуваш? Да, разбира се. Честно казвам, смятам, че мързел е много важна част от моята работа. От моето ежедневие. Защото за мен се притесних, като казах, че винаги си намираш мотивация и работи без мотивация и се сетих за себе си и си казах, ух, аз не, разбира, доста често, като нямам мотивация, си казвам, днес ще учим. Ще пишем дъждовен, да. Всъщност, това, което искам да донеса като мисъл е, че ако вие ментално и физически се чувствате, че не сте мотивирани, сте изморени, за вас е по-продуктивно да поспите 2 дни. Или 2 дни да бъдете питон, който не мърда въобще от леглото. Пак, в това да си почиваш също има продуктивност. Дори ако си почиваш, заливайки се с сериали и чипс, в това има продуктивност. Защото мозъка ви след това, още тялото ви след това, настроението ви след това е много по-продуктивно. Докато може би се е случвало, когато трябва да учите някаква камара неща и вие просто се отръщавате от това да гледате вече буквите, цапки и така нататък. Ученето все по-тегло и по-тегло. Затова сме не сменяте дейност. Почивайте с пете, разбира се, мързела е просто индикация на нашата психика, че може би трябва да се почиваме. В крайна сметка има един интересен факт. Ако вземе по-древните, така да кажем, варианти на човеците, кажем човека преди 6-7 хиляди години, общо взето на него му е трябвало на седмица между 12 и 18 часа, за да си добие прехраната. Днес ние харчим по 40 часа на седмица за работа. Тоест, да, почивката е безумно важна. Те си почивали повече от нас. Да, да. Но са живели много по-здел от нас. Да, не. Какво мислиш за изкуствения интелект? Много хора се страхуват, че с постоянната машинизация ще загубят работата си. И ти какво би казал по въпроса? Това е половината истина. Когато говорим точно за изкуствения интелект, роботизацията на труда, ние гледаме само една страна на монета. Тоест да, робота или някакъв софтуер или някакъв механизъм, някакъв процес. В интерес на истината, роботизацията е и може и да е само процес, не бъде част от робота и софтуер, а да е някакъв процес, който елиминира труда на човека, който премахва репетитивния или глупавия, безмисления труд на хората, но в рамисъл, че сега ще изгубя моята работа и ще умра гладен и всички ще забравят за мен. Всъщност това не е съвсем вярно. Това, на което, ако се огледате и погледнете как днес, нали, какви са тенденциите на развитието на света, света генерално върви към това ти постоянно да се опитваш да учиш нещо ново, да се преквалифицираш, т.е. да си запазваш мозъка гъвкав. До днес съм плел чорапи, до утре почвам пловери или не знам, почвам да плета килими или въобще спирам да плета, почвам да водя роботи, например, да, които ще плетат вместо мене. Тоест, хората някакси забравят за идеята, че те непрекъснато придобиват навици. В момента, в който някакъв процес или някакъв робот измести конкретно работно място, първо се появяват нови работни места, защото има едно такова правило при роботизацията или при аргументирането на някакви работни места. Това аргументиране просто неизбежно поражда необходимостта от друг тип дейност. Първо, като минимум, най-баналното, което всеки го повтаря, да се обслужва работа, но не е само това. В крайна сметка този процес поражда други негови, така да кажем, подпроцеси, за които в крайна сметка ще потребва човек. Да, вследствие и за тези подпроцеси ще се намери работа, но тогава ще бъде следващ подпроцес. Тоест, идеята е, че когато роботизацията и изкуственият интелект заместят човека, това означава само едно нещо, че човека не е нужен да си губи работата, а че човека трябва сравнително бързо да придобие нов навик. Разбира се, масово гледаме скептично, малко пак училище, нали, какво ще го карат там да му учи някакви безмислени за мен неща, но това не е все така. Новите навици, това не е само да се научиш нещо да правиш ново. Това означава ти да придобиеш нов начин на мислене. Например, за всички е загадка за какво ми е податния корен от училище и за какво ми е това податно уравнение. Какво ще го правя в живота? И какво ще си сметна заплатата ли? Идеята на това не е това. Не да си сметна заплатата. Идеята на математиката на училище, на физиката в училище, на историята в училище е да ви зададат начин на мислене. Т.е. да имате още един начин да разсъждавате за света. И това е важно. Това е безумно важно. Т.е.
Когато вие проявявате още един начин да заселявате на света, вие проявявате нов хоризонт, вие проявявате нови цели, нови желания, и след това нови постижения. И оттам може би идва тази конструкта мотивация, която аз се биде. А въпрос от Светлана. Какво те вдъхновява? Тук ще прозвуча пак като меланхолик. Ами, едно от най-вдъхновяващи за мен неща е са продуктите на ума. Може би не знам какъв да дам един максимално точен пример. Ето. Аз може би малко ще ви изглежда в примера, но неговата идея ще бъде ясна. Прословутия адронен колайдер, който всеки е чувал там, с хигдо за мен и така нататък, непрекъснато се опитваше да влезе все навътре и навътре в нашата Вселена. Тоест да видим максимално древната частица от нашата Вселена. И логично ни е да очакваме, колкото повече дробимо нещо, толкова по-малко да станат вариантите, от които го раздробяваме. Тоест, раздробим още на протона, ние да имаме изчислим брой тухлички. И в крайна сметка, това раздробяване е довело до това, че ние получихме увеличаване на броя на тухличките, което е първо, че е супер алогично. Второ, те го наричат физиците, че е зоопарк от частица. Тоест, ние получихме нещо първо, че е алогично, второ, че то се продължава да се появяват и да появяват. Ние не знаят къде избират течниците, какво случва въобще, са супер алогично. Случайно ли не, се забелязва подобна закономерност в математическа теория, която е била измислена може би повече от 100 години преди въобще ние да разберем за структурата на атома. Тоест, това е групата, мисля, че Z3, ако не се лъжа, от теорията на полета. Да, теорията на полета в Лихтенштайн. Тоест, представете си, преди повече от 100 години някой е просто намерил, увлечен от закономерностите в математиката, т.е. увлечен от тази тънка структура и я описа. И се оказа, че след 100 години тази чисто абстрактна, абсолютно никому не нужна, нали, тънка абстрактна структура идеално описва нашия материален свят. И то неговите най-тънки и особени процеси. Тоест, това произведение на изкуството на ума реално описва нашата Вселена. За мен ето това е мотивира. Аз да достигам до някаква такава истина. А такива истини има буквално в най-баналните неща. Дори ако погледнете най-близките предмети или събития около вас, ако се гледате в тънките детайли на тези процеси, буквално това се отваря нова среда. Ето това може да мотивира да правя това, което правя. Винаги намирам нещо, което е чисто произведение на ума, чиста абстракция и знаеш тази абстракция буквално да, обяснява всеки дневен предмет. Искам да благодаря на Мария и Светлана за зададените въпроси и да призова всички останали, Олег и Ергос и на мен, но вие се чувствате съвсем спокойно да му задавате въпроси. Аз съм сигурен, че той ще иска да ги отговори. Ще се ексайтвам да почуя някаква закъщена темичка. Той ще се радва да ги отговори. И още един въпрос имаш. Има ли много R&D специалисти в България и какво е търсенето за тях? Генерално не е особено. Още повече в света не са много разпространени. Това е доста специфичен род дейност. За България е сравнително нов. Все още доста хора не разбират качеството. За какво вие го правите? Никому не е нужно нещо. Но от друга страна, въобще този пазар за България все още сравнително нов. Тоест, тепърва сега, последните няколко години, България прави осезаеми крачки в това да произвежда именно продукт. Не идеи, защото идеите те са идеи, никой не пука за идеи. Крайна сметка. Идеите са безполезни най-често. А хората почват да мислят именно като продукт. Тоест, те почват да мислят за нещо, като което им скимва като идея, за нещо като комплексно, което ще иска процес, ще иска хора, ще иска в крайна сметка интеракция с клиент. И важното е тук, че имаш два пътя. Имаш пътя на това директно да се юрнеш да го правиш, и изгубиш огромно количество ресурси, защото ти ще да имаш екип, да вземеш с маркетинг и така нататък. Или да плачеш много малко ресурси и да пробваш много бързо. Това въобще потенциално ще стане или не стане. Това е затруднение в нашата дейност, конкретно да обясним точно защо ние сме полезни, защо е важно и въобще е нужно да се взаимодейства с нас, след като ние не правим продукт. Но в България тепърво започва това движение. Все повече и повече хора разбират ползата от това нещо. Поне клиентите, с които ние взаимодействаме и да се каже бизнесите, с които ние взаимодействаме, разбират ползата от подобен тип дейност и от това, че
Днес аз искам да ми се прави, не знам, крепеж на дъска, а утре искам този крепеж да бъде има и Wi-Fi, нали? И ние да си казваме, окей, ще има и Wi-Fi. Тоест, абсолютно пришлата идея. Тоест, ето това прищане свобода на мислене, този свобода на полета на фантазията позволява и на хората, които са източници на тези идеи, на бизнес идеи, на бизнес процеси, да си дават свободата да пробват. Буквално да пробват и да го пробват бързо. Искам да благодаря на Ботя за задания въпрос и нека ти прочета на тебе. Какво е да запалиш ученик искра към дадена наука? Аз прекрасно си спомням това чувство, може би още от моите ученически години. Аз съм страхотен преподавател по физика. Бих казал, че тогава познат неща, които ми казвам, въобще не видявах. Това беше абстрактно за мене. Но той беше изключителен човек, който умееше да разкаже история. Тоест, той буквално обясняваше физиката в история. Тези истории, аз просто съм ги запомнил, вследствие съм ги откривал. И си спомням това тънко чувство в мене, когато аз успея да проумея нещо. Аз успея как Архимед е измерил тъпността на короната на царя. Да я сбава, че не е златна. И в момента, когато ми се отдава да преподавам и да разкрия една така малка тайна от нашето мироздание, и видя тая тънка искра, аз буквално се връщам в момента, в който аз съм измерил обема на короната, нали, като на Архимед. Още повече в момента, в който ти запалваш тази искра се връща обратно. Тоест, едно, че ти караш детето, нали, ученика по-скоро, да се чувства като човек, който открива света, това кара и теб да се чувстваш, като че ли си ти този първи откривател. Тоест, ти да се вживяваш като Ньютон, ти да се вживяваш, може би, други като Айнщайн. И това е по-скоро бисерното. И в крайна сметка, но най-ценното от цялото преподаване е случва постфактум. Тоест, по време на самите лекции, по време на самите уроци, ние само, може би, задаваме ритъма. Най-ценното случва след това. Тоест, ако се половин година някой твоето ученица пише, абе, тук имам един въпрос или имам една задачка, която доста време ме тързая, ето това е най-безценният опит. Защото всъщност това означава, че мисълта, която си предава като учител, тя е израснала и е еволирала още повече, защото не е точно само да израсна, важно е и да еволира, т.е. да има причинно-следствена връзка от нея, т.е. да има последствия, което означава, че ти поне си ти си полезен. Симеон те пита, Олег, коя ти е най-интересна тема за изучаване и или развиване в момента? Въпрос, който може би въпърли съвсем в тъча. Както споменах, може би точно тези тинките процеси в нашата вселена, които това не се свързва с моята работа, но аз е повече и повече почвам да се вглъбявам да чета вече малко по-сложна литература за това. Как всъщност нашия свят работи? Тоест, как в една песъчинка ние може да съдържаме цяла вселена и каква е математиката за всичко това. Аз разбира се не разбирам и половината от тази математика, но поне се старам сега да вдяна поне общата идея. Тънкостта е там, че от общите идеи, конкретно аз говоря за физика, общите идеи от физика мен виждат добри идеи вече в моята работа. Конкретно сега, това е сравнително нов проект, ние трябва да предадем безжично видео от лекарстника, буквално от течаща операция. Представете го така. И в момента идеята, която ние трябва да разчоплим, да разберем как да го създадем, е това устройство, което ние ще го сложим, първо да ни влече на хирурга. Второ да показва в реално време операцията. Трето да не се забавя. И адски много са проблемите, които започват от това да имаш правилна ергономия на главата на хирурга, приключвайки с това да може хирурга в реално време да може да комуникира с тази видеовръзка. Разбира се, тук отговор е, не може да звъня по скайп. И факт е, че не може. Има други такива тинки специфики. И реално ето тези чисто абстрактни идеи от физиката и от математиката ни позволяват тук именно да построявам само процеса, да построявам същата ергономика само като ментална конструкция, само като на ниво мисъл.
И чак след това да го правя вече чисто материално. И този процес в момента е за мен важен и именно там съм се задълбочил и изучава. Как максимално да формулирам мисловната конструкция, която следствие може би след 2-3 седмица буквално да бъде непитна и вече да питам дали съм бил прав, дали нещо ще работи или не. Въпрос от Богомил. Къде е балансът между въображението и знанията в R&D сферата? Такъв баланс няма. Генерално, просто забравете. Колкото може да вземете повече от двете, толкова по-добре. Буквално е по-добре. Но тук има една особеност. Вие няма да имате въображение, докато нямате знание. Тоест, първо трябва да имате количество на отрушване. Идеята е, че този там някакъв гениален не е завършил университет или няма нужда да уча тази математика, за да имам добри идеи, те ни е вярна. Защо? Да. Всъщност, знанието ти по дадена тема не предефинират ли, така да кажем, въображението ти? Те го създават фактически. Тоест, твоето въображение винаги ще се опира на факти и идеи, които ти можеш да разбереш. Ти не можеш да измислиш идея за неща, които въобще идеи си нямаш, нали? Тоест, колкото повече знание, толкова по-качествени и хубави идеи ще имаш. Тоест, идеята тя не е някакво хрумване. Днес, за да имате идея, която наистина да имате идея, трябва да е много сложна. Ако бихме живели, примерно, там, трети век преди нашата ера, щупнало вие да направите лампа със светило. Готово, нали? Но днес вече не стига това да издите лампа със светило. Днес идеята ви ще бъде много комплексна. Т.е. вие трябва да съберете по себе си знанията на всичките ви предшественици в тази сфера и след това вие вече надграждате. И тук може малко ще разочаровам, но вие трябва да не се страхувате от това, че вие няма да сте веднага първо откривателя на нещата. Но това не трябва да ви спира. Рано или късно ви ще стане първо откривател. Това е неизбежно просто продължава. Така че, преди всичко, знанията, натрупвайте знания, идеите, те идват се само с тях и никак иначе. Олег, за жалост, наша среща днес ще трябва да приключи. Разбира се, последните дни ще имаме още много срещи. Какво би искал да пожелаш на хората, като последното нещо, като за завършен, като за финал? Преди всичко, не се страхувайте да опитвате. Аз може би съм яркият пример, както съм опитвал от неща, които абсолютно не са свързани помежду си. И съм бил воден само от чистия ми интерес. Друг съвет, ако вие се ориентирате чисто професионално, тук е важно вие да бъдете най-добрият това, което правите. И аз просто ви доверявам, че това рано или късно ще ви докарва достатъчно много пари, което да ви задоволява. Ако вие се стремите към това да създавате качествен продукт на вашия труд, дори да сте хлебар, дори да сте комбайньор или овчар, вие трябва да сте най-добрият овчар. Това е важно. В момента, в който вие сте най-добрият овчар, вие ще получавате и съответното възнаграждение за вашата работа. Но само тогава. Преди това няма как да стане. Бъдете упорити в това, което правите. Никога не си казвате, че това е невъзможно на половина път. То е невъзможно за сега. Може би след година вие ще имате знанията, то ще стане възможно. Аз преди година не бих могъл да си представя, че ще правя това, което правя днес. Буквално не ми го побираше дори мисленето. Едно още някои неща. Почти на никой не вярвайте. Във всичко се съмнявайте. Подлагайте на съмнение дори своите мисли. Това е безумно важно. Критичното мислене е в основата на вашето развитие. И може би последното нещо, не се страхувайте от авторитет. Защото един ден, 5, 10, 20 години, вие ще сте авторитет. И вие няма да искате хората да се страхуват от вас. Ако има авторитет измежду вас или искате да бъдете или като него, или по неподобен него, се стремете към неговите идеи. Като достигнете неговите мисли и идеи, само тогава вече може да ставате нова планка и така нататък. Но да, може би това може. За жалост, това е крайна среща и днес. Искам да призова всички, че могат да ни гледат другата седмица отново от 18.30 в рубриката Попитай смело и да зададат своите въпроси и да се ориентират кариерно, за да могат да опитат всичко и да имат една... Тъй като наистина човек, когато си избере да прави дадена работа, тя е живота му от данен момент нататък, така че това е доста важно. Така че силно ви препоръчвам отново да бъдат с нас другата седмица от 18.30 да гледат рубриката ни. И благодаря ви, че бяхте с нас. Надявам се, че информацията е била полезна за вас и събудихме някакъв интерес. Видяхте една нова алтернатива към евентуално бъдещата ви професия.
Истината е, че всеки трябва да вземе решение с сърцето си, да следва това, което не му влече, което му е приятно. И последите канала на Университета за деца в YouTube. И ще ви очакваме другата седмица. До нови срещи! Чао!